емисията ще видите. Жена от Карнобат е в бургаската болница с съмнение за коронавирус. Ограничиха автобусните курсове между Бургас с София, Варна и Плевен. Русия започна тестване на ваксини срещу коронавируса върху животни. Добър вечер на 18 марта. Вие гледате новините на канал 0. Аз съм Пепа Костадинова. Жена от Карнобат със съмнение за коронавируса е настанена в Бургаското инфекциозно отделение. Жената е работила в Банско и е била контактна с болен от коронавирус. Жената е работила в Банско в кухня. Прибрала се в Карнобат преди 4 дни. Днес се е почувствала много зле. Преди това също е била в болнично заведение, но е нямала симптоматика за коронавирус. Днес оплакванията са по-сериозни и заради това е приведена в Бургас. Истината е, че е контактувала с заразени. Установени в Банско. Нейна колежка се е разболяла. Всички контактни лица с жената са установени и те са поставени под карантина. Под карантина е и рентгенологът и личният лекар на пациентката. Карантинизирани са, не са много хора. 8-9 човека са. Утре и съобщиха, че жената е настанена в Бургаското инфекциозно отделение. Утре се очаква да излязат пробите и за COVID-19. Нейната проба, както и други проби, са изпратени, взети са и проби и очакваме резултатите от лабораторията. Само през днешния ден са изпратени 3 проби за коронавирус на пациенти, настанени в УМБАЛ Бургас. От утре изследвания за COVID-19 ще се извършват и в Бургас, съобщи кметът на общината Димитър Николов. От утре сутринта доцент Велинов, който е най-компетентният, той ще направи първите проби да покаже на инфекционистите цялата методика и вирусолозите и да съдейства за по-ефективната работа на самата лаборатория. Благодаря му за съдействието, между другото. Всички проби на контактните лица от Бургас, които са пътували в самолета с диджея от Варна, болен от коронавирус, са отрицателни. Продължава безхаберното отношение на част от лицата, които са поставени под карантина. Повече от 5 са случаите в Бургаско. Всички те са предадени на районна прокуратура за неспазване на мерките. Това съобщи и директорът на областна дирекция на МВР, старши комисар Радослав Сотиров. Под карантина вече са повече от 120 души за община Бургас, над 200 са за областта. Хората, които обаче са си позволили да нарушат мерките, са докладвани на районна прокуратура Бургас и ще им се търси наказателна отговорност. Нека да бъде ясно, че новата наказателна разпоредба е до 5 години лишаване от свобода и до 50 000 лева глоба. Така че именно тези, които са установени към момента, ще се търси наказателна отговорност именно по този текст, новия от наказателния кодекс. Всеки случай за нарушаване на карантината е различен, като някой от тях са с оправданието, че просто са отишли да си напазаруват. Независимо, че от общината осигурен съответно, така го кажа, кетеринг или услуга, друг имам карал си децата от едно място при своя роднина, имаме случай напуснал територията на страната, което е абсолютно нехайство и безхаберие. От полицията призовават, ако сме свидетели на подобни нарушения, веднага да подадем сигнал. Вече са поръчани и започват доставките на диспенсерите за дезинфектантите на търговските вериги и по-големите обществени места. Това съобщи днес кметът на община Бургас Димитър Николов след редовното заседание на кризисния щаб. Диспенсерите ще бъдат поставени в 44 големи и 110 малки магазини, всички здравни заведения, медицински центрове, както и на по-големите спирки и пешеходните зони. Започва и дезинфекция на улиците с препарати. Започва график за дезинфекция на улиците с хлорен разтвор от почистващата фирма и допълнително търсим съдействие от пожарна безопасност, които да ни помогнат с допълнителна техника, за да се справим в по-кратки срокове.
През последните дни все повече хора предпочитат да теглят пари през банкоматите, вместо да посещават банковите клонове. От общината призовават банките също да предприемат съответните мерки за дезинфекция. Да, това се обсъждаше и беше взето решение да информираме всички банки, които имат собствени банкомати на територията на общината, да намерят механизъм да осигурят дезинфекция, особено на местата, където се докосват хората, когато трябва да теглят пари. В община Бургас активно работи патронажната грижа за лицата под карантина. Техният брой се увеличава, тъй като обхватът на държавите, които са рискови, става много по-голям. Европейските лидери решиха да бъде ограничено влизането на неевропейски граждани в Евросъюза за 30 дни. Мярката бе взета след продължила 3 часа видеоконферентна среща. Забраната за влизане няма да важи за граждани на Обединеното кралство, Швейцария, Норвегия и Исландия. Затваряне границите на Европейския съюз с държави от трети страни. Разбира се, сега за пътувания, които са с цел, екскурзия, разходки и така нататък, е абсурд. Тук ще останат мерките за тировете, които разкарват стоки, товари, храни, медикаменти. А за България е изключително важно, защото нашата индустрия, тежката ни промишленост, работи изцяло за износ. Тя е пряко свързана с немските, френските автомобилни заводи, особено с тяхната електроника, и доставките гарантират, че и заводите са надежни и няма да счупим икономиката. Еврозабраната няма да важи също за дипломати, шофьори на тирове, екипажи на самолети и кораби, деца и съпрузи на европейски граждани, както и постоянно пребиваващите. Великобритания не е съгласна да участва в ограниченията, което означава, че Ирландия също няма да може да ги прилага. Русия оповести, че е започнала да тества върху животни ваксина срещу новия коронавирус. Това са изпитания върху лабораторни животни, за да се прецени ефикасността и безвредността на ваксината, съобщиха от Руския научно-изследователски център по вирусология и биотехнологии в Новосибирск. Общо 10 вида ваксини са създадени досега в този център, който разработил също и тестове за откриване на новия коронавирус. През месец юни планираме да представим 1-2 вида от ваксините, чието тестове са дали най-добри резултати, отбеляза екипът. Русия съобщи в края на януари, че е получил от Китай генома на новия коронавирус и увери, че незабавно се залавя с разработване на ваксина срещу болестта COVID-19. Външното министерство на Китай обяви, че лишава от акредитация пратениците на 3 водещи американски вестника в отговор на рестрикциите на САЩ срещу китайски медии. Ведомството уведоми журналистите, работещи за New York Times, Wall Street Journal и Washington Post, да върнат своите прес-карти в срок от 10 дни, въпреки че акредитацията им е валидна до края на тази година. Китайското министерство подчерта, че тези хора не могат да работят като журналисти на територията на континентален Китай, а също и в Макао и Хонг-Конг. Действията на Пекин бяха предшествани от решението на администрацията в Вашингтон пък да квалифицира 5 държавни китайски медии като чуждестранни мисии и да намали броя на китайците, които работят за тях. Броят на визите за служители на тези 5 медии беше ограничен до 100, което на практика означаваше експулсиране на 1/3 от работещите в тях. Държавният секретар на САЩ Майк Помпео изрази съжаление по повод решението на Китай да отнеме акредитации на американски журналисти. По думите му, този ход ще лиши света и китайския народ от информация в тези, цитирам, изключително усилни времена на коронавируса. На пресконференция в Държавния департамент Помпео съобщи, че неколцина служители на ведомството в дипломатически мисии по света са дали положителни проби за новия коронавирус. Британското финансово министерство и Английската централна банка стартират кредитна схема за търговски книжа, издавани от компании, засегнати от коронавируса. Програмата ще работи най-малко 1 година и ще изкупува дългове.
Отнася се за дългове с матуритет една година, който предлага лихвени проценти, подобни на тези, които компаниите, които го издават, биха платили във времето преди избухването на пандемията от коронавирус. Предприятията не трябва да издават търговски книжа преди да имат право да участват в схемата. Малко преди тази новина стана ясно, че преговорите между Европейския съюз и Великобритания относно търговските условия след Брексит ще бъдат прекратени за неопределено време, тъй като Лондон и Брюксел предприемат допълнителни мерки за справяне с заразата. Очаква се разговорите между преговарящите да продължат чрез видеоконференции. Интерактивна карта показва колко и къде са болните от коронавирус в България. В подкрепа на усилията за борба с пандемията вече функционира уеб-приложение с актуална информация за разпространението на опасния вирус у нас. Приложението представлява дашборд, който дава ясна визуална картина на обстановката в страната, като отразява информацията, оповестена от Националния оперативен щаб за борба с коронавируса. От сайта acribulgaria.com всеки може да се информира за броя потвърдени случаи по населени места и области в България, както и за техния статус. Данните са представени обобщено в няколко информационни табла. В комбинация с тази информация е интегрирана и демографска статистика за дела на възрастното население над 65 години, представена визуално по области и общини. Дашбордът предлага и аналитичен компонент. На отделно табло в графичен вид е изобразен мащабът на разпространението на вируса в България от първия открит случай на 8 март до днес. Представена е и скала с кривата на разпространение на вируса, от която може ежедневно да се проследява темпът на заразяване с новия коронавирус у нас. Приложението предлага и по-лека мобилна версия за бързо преглеждане на основната информация. Във връзка с обявеното извънредно положение и предприетите превантивни мерки с цел ограничаване разпространението на вируса COVID-19, превозвачи, които изпълняват превози по републиканската транспортна схема, съществено редуцират курсовете до Бургас. В община Бургас са постъпили уведомления от Union Ifconi, Mbus, Travel Express, Варнабус и Daily за намаляване на курсовете от и до София, Варна и Плевен. Курсовете до София са намалени от 14 на 6, до Плевен от 2 курса на 1, а от Варна от 16 на 8. Към момента се изпълняват само курсовете, които виждате в таблицата. Община Бургас продължава кампанията по пролетното измиване на улиците, като се използва и дезинфектант. От общината предупреждават гражданите да преместят автомобилите си, да не пречат на миещата техника. Запознайте се с графика и на съответната дата преместете автомобила си, за да бъде свършена работата качествено. За да не бъдат създадени транспортни проблеми, измиването на улиците ще се извършва основно през нощта между 22 и 5 часа. През 2020 в графика са включени повече малки улици. Измиването е дейност, която през топлите месеци община Бургас и почистващата фирма извършват еженощно. Междувременно по заповед на кмета Димитър Николов, общинските дружества Бургасбус и дезинфекционна станция започнаха да извършват регулярна дезинфекция на всички превозни средства от градския транспорт. С безвреден за хората, но унищожаващ болестотворните микроорганизми препарат се третират стъкла, седалки, пот, както и всички повърхности, които докосваме най-често. Не забравяйте, че хигиената е изключително важна за ограничаване разпространението на сезонните вируси и бактерии. Днес кметът на Айтос излезе с обращение към гражданите. Той отправи пореден апел да останат по домовете си и да отложат всички свои лични събития. Спокойствие и отговорност е начинът да се справим, каза той. Към момента няма случаи на заразение с COVID-19 в община Айтос. Но това не бива да ни успокоява. Общинският кризисен щаб е предприел необходимите мерки. Призовавам ви да бъдете отговорни и да се останете по домовете. Това се отнася най-вече за възрастните хора. Обръщам се и към родителите. Децата играят навън без контрол. Те могат да бъдат преносител на заразата на възрастните членове на семейството. Моля да осъществите пълен контрол във всеки момент, къде се намират и какво правят нашите деца.
Има хора поставени под карантина. Моля, ползвайте сигнали за хора и ги подавайте в общината, които нарушават тази карантина. Общинският кризисен щаб е взел всички необходими мерки за неразпространението на коронавируса. Бургаското сдружение Усмивка събира средства в помощ на лечебните заведения заради заразата с коронавирус. Това съобщи председателят на бургаската организация Митка Георгиева. Кампанията има за цел да подпомага хората, които са засегнати от COVID-19 и тези, които са настанени в болнични заведения. През месец февруари тази година се проведе национален конкурс за деца от 5 до 15 години под надслов «Магията на кукерската маска». Идеята на конкурса беше да се наберат средства от продажбата на кукерските маски, за да бъдат закупени две инфузионни помпи за детската неонатология в УМБАЛ Бургас. Поради настъпилата кризисна ситуация в страната обаче, от сдружението решават да пренасочат средствата към една по-необходима за момента кауза. Тези средства, които сме събрали от първия търг в размер на 350 лева, да ги прехвърлим към новата си кампания, която е свързана с набиране на средства, на препарати, на дезинфектанти, на диспенсъри за дезинфектанти, които да бъдат използвани и дарени на болниците в Бургас. От Бургаското сдружение иска да помогнат и на други лечебни заведения в страната, затова призовават хората да даряват. Гражданите на Бургас и въобще цялата гражданска общественост на България много често в някакви такива сублимни моменти са помагали, така че просто призиваме българи, отворете си сърцата, за да можем да помогнем на хората, които имат нужда в момента. От сдружение Усмивка апелират към всеки, който може да се включи в кампанията, да изпрати SMS на номер 17777 с кодова дума РАМО или да поръча кукерска маска от Facebook страницата на сдружение Усмивка. Нов рекорден брой участници събра седмото издание на Националният литературен младежки конкурс, който спаси един човешки живот, спасява цяла Вселена. Той се организира ежегодно от Центъра за еврейско-българско сътрудничество АЛЕВ. 138 ученици и 10 студенти от 47 населени места в България изпратиха своите разкази, вдъхновени от житейската история на българи, пренебрегнали сигурността си, за да помогнат на българските евреи да избегнат смъртта по времето на Холокоста. С тях общият брой участници в 7-те издания на надпреварата надхвърлят 1000. Темата «Аз съм един от тях, българските праведници на света» бе поредното предизвикателство към младите автори, отправено от Център АЛЕВ. Те трябваше да се пренесат в годините 1941-44, когато Законът за защита на нацията в България поставя евреите при нечовешки условия. Целта е да се разкажат от първо лице историите на онези достойни българи, които не позволиха техните събратя евреи да бъдат изпратени в нацистките лагери на смъртта. Да се поставиш на мястото на друг и да предадеш неговите чувства, мисли и действия не е лека задача, особено актуална, когато става въпрос за нашите времена и пандемията, пред която сме изправени. Журналистът и главен редактор на вестник 168 часа Слави Ангелов е бил пребит пред дома си. Той е излязъл от автомобила си, когато двама непознати са го нападнали с метални предмети и са го удрели предимно в главата. Те са го чакали в колата. Журналистите от Канал 0 остро осъждаме това престъпление. И все пак ще завършим с добра новина. Лебеди и делфини се връщат в каналите на Венеция. Тъй като градът е поставен под карантина, улиците са пусти и по каналите на града почти няма движение с лодки. Това помогна за изчистването на водата и местните жители са забелязали делфини и лебеди, нещо невъзможно да се види допреди няколко седмици. Качеството на въздуха също се е подобрило. Сателитни снимки показват значителен спад в нивото на замърсяване в Италия по време на карантината. Според Европейската космическа агенция, емисиите на азотен диоксид са намалели значително в Италия след блокирането, причинено от разпространението на COVID-19.
Четирите експозиции на Регионалният исторически музей в Бургас предлагат вече виртуална обиколка. Оставайки вкъщи, всеки, който иска, може да ги разгледа. Във Facebook страницата на музея ще бъдат споделени линкове към виртуалните обиколки за всяка една от експозициите. Утре с подробности гледайте от Светла Далъкчиева, която ще бъде виртуален гост в сутрешния блок Добро утро Бургас. С тази информация се разделим, уважаеми зрители. Останете с програмата на канал 0. Аз ви желая лека и спокойна вечер.